пътешествие през вековете, в което разказва за създаването на глаголицата и кирилицата, за делото на Паисий Хилендарски и неговата история славенобългарска, за появата на първите училища по нашите земи, превежда публиката в своя най-нов спектакъл «Школото» Диан Павлов, известен като Джими. Началото бе словото. Той е създател и стопанин на творителница Описменех в Плевен. Там от няколко години, по атрактивен и увлекателен начин, Джими разказва пред зрители на различна възраст за значими събития в световната история, свързани с писмеността. Буквите, словото, писмеността е това, с което човек общува от най-дълбока древност. Общуваме чрез словото. Ние, разумните хора, сме надарени с дар слово, единствени от всички живи твари на планетата Земя, но явно още в дълбока древност човек е осъзнал, че не му достига само словото, а е проявил желание да остави някакви писмени следи след себе си. И именно писмеността е тази, която запазва човешката история и я принася през вековете и остава за следващите поколения. Последният спектакъл на Диан Павлов е посветен изцяло на значими моменти от българската история. В уютния двор на творителницата, обагрен в цветовете на есента, Джими с патос разказва за Кирил и Методий, за азбуките за първите български училища и с гордост отбелязва, че първото светско училище за девойки е отворило врати именно в родния му град Плевен. Ние българите също сме горди с нашата писменост, защото сме едни от малкото народи, които знаят кой, кога, къде и как е създал писмеността им. Затова имаме пълно основание да се гордеем с това и да ползваме в днешно време кирилицата, нашата азбука, в съвременните средства за общуване, да не ползваме чужда азбука и някакви измислени символи. Имаме си кирилица. Ползвайте, млади приятели, кирилицата. Те гледали от него и пишели буквата Б в пясъка. На въпроса дали се чувства будител, Диан Павлов отговаря, че така го наричат повечето от посетителите на неговите представления. За него обаче най-важното е чрез тези спектакли да остави частица информация в паметта на малките българчета. Трябва да имаме памет за миналото, за да знаем къде отиваме, трябва да знаем откъде сме тръгнали.